Здравейте! Аз съм Светли от Ерцемания и днес ще ви представя новия самолет за начинаещи Mini Apprentice на фирмата Horizon Hobby. Нека да видим какво има в кутията. Както винаги за фирмата Horizon Hobby опаковката е на изключително добро ниво. Виждате, самолета е изключително добре укрепен. Но това, което ми направи много голямо впечатление за този комплект и причината, поради която правя това видео, е наистина пълният пакет, който включва тази кутия. Тоест тук има всичко от началото до края, което ще ви е нужно, за да направите вашия първи полет. Има батерии, зарядно, адаптер, включително за 220 волта, радиопредавател и разбира се целият самолет. Нека да започнем с преглед на компонентите. Започвам първо с радиото, модел DXE, новия модел на фирмата, който е предвиден изцяло за RTF модели. Самото радио има доста възможности, освен че е 9-канално. Слагам го на страна. Зарядно за кола, т.е. по-точно за шак за запалка. И интересното е адаптер за 220 волта, който има също жак за запалка. Тоест имате пълен комплект за зареждане и в къщи, и в колата. Батерии за радиоуправлението. Полетна батерия за самолета 1300 мА на 3 клетки. Самия самолет е буквално от 3 части. Това е колесника, фюзелажа. Самата електроника е монтирана изцяло, включително и предния колесник. Радар, елеватор и крилото, най-голямата част. Ето как изглежда. Доста компактен модел, разпереността е 120 см, а общото полетно тегло на модела е 730 грама. Както споменах преди малко, самолетът е изключително подходящ за начинаещи, той е разработван за начинаещи. Самото сглобяване е много лесно, има книжка с пълни инструкции, с което всеки може да се справи в рамките на около 1 час. Аз сега ще го сглобя да видим за колко време ще успея. Както и очаквах, самолетът се сглобява за около 20 минути, изключително лесно, буквално с 4 или 5 болчета. Самолетът е биндът за радиото, т.е. буквално е готов за летене. Това, което ми направи впечатление е, че селектора за трудност има 3 положения: начинаещ, средно напреднал и напреднал. Когато е в положение начинаещ, нека да покажем сега. Ако забелязвате, освен алерон, се мърда и ръдър. Тоест вътре в радиото има програмиран микс за координиран завой. Този микс изчезва, когато включите средно напреднал и напреднал режим. Много добра изработка, много компактно самолетче, според мен е доста по-добър от предния Apprentice, главно заради размера. Предния Apprentice беше около 1,40 1,50 м разпереност на крилата, което малко представлява проблем с преноса. Това моделче е изключително компактно, може лесно да го хвърляте отзад в багажника, да го пренесете и наистина подходящо за начинаещи. Остава да го видим как се представя и на летището. Нека да разгледаме и бутоните за управление на радиото. Бутон за управление на режимите, както казахме, начинаещ, средно напреднал, напреднал. Това е Save бутона тук долу. Save бутона представлява специална команда, която независимо в какво положение самолета и я натиснете, моментално нивелира самолета и го изправя, т.е. ви спасява от краш. Бутон за промяна на чувствителността на командите, т.е. ниска и висока, и тъй наречения Throttle Cut бутон. С него защитавате самолета от нежелано пускане, т.е. когато си настройвате самолета долу на земята и не искате мотора да тръгне без да искате, ако дръпнете стика за Throttle, ето показвам, включвам Throttle Cut, в момента няма команда за Throttle.
Като цяло на радиото има всичко необходимо и то без да го настройвате. Разбира се, самолета може да работи и с друго радио, ако имате от серията Spectrum, съответно DX6, DX7, DX8 и така нататък нагоре. Още една интересна подробност, която забелязах преди малко. При отпадане на обхват, т.е. ако излезете от зоната на обхват на радиото, самолета почва да прави окръжност и бавно снижава към земята. Т.е. дори тази fail-safe функция е предвидена да не се разбие безвъзвратно.